Здравейте хора, аз съм Брато БГ и сега ще направим едно клипче какво ще снимам общо взето и кога да снимам. Да, общо взето ще снимам в момента сме, календара ми е с един ден назад, в момента сме юни 29, тук пише, но ние сме 30 юни 2016 година, 6 месец и ще снимам утре може да снимам на 31 юни, на 1 юни, защото да, на 1 юни мога да снимам. Сигурно някъде към обяд на 1 юни мога да снимам, да снимам на някакво клипче. Ще снимам на някакво клипче, в смисъл ще правя някакъв лайвстрим на тази игра Battlefield или на Лига, след което може на CS Warzone и на Codename. И да, това общо взето е какво ще снимам и кога ще снимам. Утре може да снимам. Да, тук както знаете ми стои новото интро. И да, ако чуете телевизора зад мен, извинете много за него. Но следващото клипче, тук говорихме в една дискусия с, може да знаете, Себо Сков, Себо Прото БГ и дадоха сървър на CS. Може да влезна после и да разцепя. В смисъл да цепим хората. В смисъл да разцепя хората, не себе и рандъм. Да разцепя другите хора. Това е общо взето за това клипче. Надявам се да ви е харесало и чао!